катя си тръгва. Да. Нищо като за тия пари е добре. Много добре. Миналата година тък подал да го продава. И той му иска тогава 11 хиляди. Ема, няма го буди ли? За 11 си го направиш сам. По-добре от колкото. Точно. Не знаеш за какво си дал парите? Е. За това седмица. Това има игра. Тук е голяма. Ааа, сни. Ви? А така? А, той те води около воза, тъч. Даде, аз... Даде, има сега тук с втора газ. Той ми раси като песен на какво? Да не го видим, тежко дали ще мине. Да, още малко напред, да? Още не, той има къде да го. Той ще мине в другата. Добре.